Към днешна дата България отново е в ролята на виновния, а ЧЕЗ продължава да диктува правилата на играта, като официално обяви, че няма намерение да премахва 3-месечното отчитане на тока, въпреки разпореждането на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. Увеличили се броят на авариите и подобрили ЧЕЗ качеството на доставките на електроенергия. Какво е решението за изход от ситуацията, попитахме вас, жителите на Средногорието. От ЧЕЗ доволни ли сте от електроразпределение? Не. Попитайте и другите. Не. Абсолютно. За отчитането е пълна мъгла. Плащам ток. Не съм доволен за това, че го отчитат на 3 месеца и не може да се следи нормално. Доволни сме. А вие? Горе-долу. Как може човек да бъде доволен? Спират го, когато си искат. Не знам, аварии ли има, на какво се дължи, но тока не трябва така да се спира. Тук при нас много често спират тока. Защо го спират и снощи нямахме пак ток 2 часа близо? Тук от известно време го спират, но половин час най-много и го пускат. Знаете ли защо? Не, никой не ни каза. Спират ни го и толкова. Оплаквали сме се, те казват, направете оплакване, запишете от колко до колко часа го спират, колко го пускат, 300 разправи. От грамотни, компетентни лица съм разбрала, че това спиране е просто за секунди, за това, защото след това уредите черпат много повече ток, докато се захранат. Хич не съм доволна, защото много ми надписват сметката. Според мен е по-добре да си плащат хората всеки месец, да си знаят сметките и просто иначе ми се струва, че е спекулативно. Грам не съм доволен от ЧЕЗ и електроразпределение. Големи мошеници са. Аз дори сега не плащам и съм дал заявка да си направят преизчисление, иначе не плащам. Това ли е решението, да не плащаме? Майката му е да не плащаме, да и да се оправят. Не можете да не се съобразяват с нашата държава. Да, господине.